Изборите за членове на Европейския парламент са много важни и хората трябва да гласуват, защото ползите за страната ни от членството в Евросъюза са големи. Това заяви на среща с служители на известна старозагорска фирма, кандидатът за евродепутат от ГЕРБ Лиляна Павлова. Тя добави, че за 12 години България получила 40 милиарда лева европейски средства за големи инфраструктурни проекти, за изграждане на пречиствателни станции, за обновяване на училища и детски градини и за модернизиране на градската среда. И това е моята цел, да договорим, отивайки в Европейския парламент, увеличение на парите за България. Защото това е поредният мит, който се опитват да внушат, че няма да има пари за България, че ще спре европейското финансиране. Това е лъжа. Европейско финансиране ще има, това за което ще работим, то да бъде още повече увеличено, за да продължим инвестиции в инфраструктура, благоустрояване на населените места и подкрепа за малки и среден бизнес и за предприятията. Кандидатът за евродепутат от ГЕРБ Николай Диков заяви, че благодарение на европейските средства в Стара Загора са изпълнени мащабни проекти. Към днешна дата може да видите Европа насякъде около нас в Стара Загора. Нова централна улица, която се надявам съвсем скоро да бъде завършена. Язмото, чисто нов градски транспорт, екологичен, подмяна на ВИК, цялостен ремонт на училища, на детски градини, ремонт на плувен басейн, ремонта на централният градски пазар, ремонт на булеварди, детски площадки, градска среда, почти навсякъде около нас. За листата с кандидатите за евродепутати от ГЕРБ гласувайте с номер 12 в бюлетината на 26 май.